Какво ста хора, аз съм само Джуни и днес ще си имам с... Неслав Михайло. Да, този, който има 41 абоната. Приятеля на да проблема в Софтълс на мене. Ай, приятел, кажем, че мисля, че не ми вярват, че съм да про геймър сега. Ти си? Еми да, аз съм. И днес ще спорим мина. Разбирам. Първият клип се провали, иначе ние бяхме горе в Холмани. Ако искаш да стримим пак. Еми, добре, ай. Тъкмо да им покажем пътя за минута. Добре, Холмани. Готово. Що ще сложиш се? Трябва да спим. Да, трябва да спим. Чай да затворя вратата от мъпчета. Тя не се затваря. Да затвори се. Що сме двамата в сървъра и за ти. Играем без пеймент акаунти, тук си имаме всичко. Само аз нямам наградник. Чакай да си пусна да... Дай ми айрона. Изпичам айрон. Ще направиш? То бе. Да. Пича, за преска за души, ама това е дълги. Пак за души. Мой. Да. Що заглуши, бе? Когато съм правиш... Някакъв лист. Когато съм правиш 6 плейта, ми да останали айрон. Добре, чакай. Турбо. Нали още имаш? Да, бе. Не повече, ще има само 9. Кажи. Те минаха 9 минути. Не. 1 минута и 44. Да, снимаш, нали? Да. Извинете, съм се приема. YouTube. Чакай, че... Какво правиш? YouTube. Не знам дали съм го напиша правилно. Мога да стопиш. Турбо, кажи ти. YouTube. Аз пак не иска да кажа. Той кой е писал? Хиял. Айде, какво правиш? Не знам. Айде, правилно. Айрона? Айрона още се печече. Така малко. Стана. Къде е айрона, бе? Аз Ти що взел целия, бе? Аз го откраднах. Сега ще ми направиш на гръдни. Айде, скачам. Добра. Бум. Все. Снимам сега с баника, но... Чакай, че аз знам пътя тук, ама. Мене ли? За теб. Тук къде би... Ние имаме и имена и робим. Равна къде ми тук. От? Не. Напсина тук. Да, тук. Тук още нямам айрон кирка. Аз с такава неща, защото за малко спрях да говоря с Пареско. Имаме само Optifine. Без Ето тук. Играем в сървър за 1.8.8. Гледай колко съм бърз. Да, защото не бягам. Аз бягам и не искам спей. Спейс не искам. Да и ти. Кой снима? Какво? То смисъл. Кажи. На 4 абоната. Не, няма. Кажи хит. Да кажа хим на YouTube и да кажа нещо важно. Казвай. Слушай, ти си нуб. Кога ще го качиш? След 10, 20, 30, 40, 50, 60 минути. След един час. Ние чакай, ние не правим нищо сега, брат. Аз това е готово, толкова сигурно трябва сега и да експлорвам. Аз искам да се правих път. Аз ми свършил кирката, човек. Искам се водата, Аз ми свършил кирката. Нямаш ли друга кирка резерва? И сега трябва да намерим айрон, правим кирка. Ти нямаш... Да, ти имаш и workbench. Айрон. Аз нямам X-ray. Така много тъмно нататък. Нямам Night Vision.
И клипа е на 500 си минута, ако се няма сбаника. Пари да експорвам, слагай тук торски. Чуете, що не стримваш с OBS-а? Ма какво? На Майнкрафт смени. Са позови. Благодаря ти му бъзда. Няма що. Само рисувам ли? Аз се кача догоре. Тук няма мобили. О! Много бута ли? Дай аз да бута. Този вода откъде избира, бе? Ирон. Айрон. Пъса, ще направя честплейт с Кирка. Не, първо Кирка. Каква е тъс мравка, бе? Добре, чичката. Добре. Аз съм бил 36, мога през 56 ко правиш? Нямам печка. Готово. Чакай. Стой. Нямаш ли айрон? Стой. Какъв спешъл? Имам торч. О! Слава. И тук ще живеем вече. С кем тук смяхме, ама това е нюп. Те няма да ги тъпиш. Тук да живеем, да бе. Сезон са песъпка. Песъп ще ударя. Удари ма. Ами като ако искаш честплейт, я удрам. Удре, бе. Къде си ето с печка, бе? Направях се. Удре я купи. Направях се. Чай малко, аз ще спра клипчето за добре. Хора, върнахме се. Не се върнахме. Хаха. Ето си честплейт. Къде е той? Ей, точно ми го дай там да плува. Напува напред. Добре, клипа е на 7-та минута. Аз ще му правиш ли пикек? Виждам какво купая. Джи. Кажи хи. На YouTube. Айде, много съм бърз. Хи. То се умер. Да, бе, знам какво умер. Гоза ми! Ти ядеш ли, бе, брат? Да. На клипче. Днеска вече ще качва и геймплей. Видеа. И да, хора, мисля да завършвам с този клип. Аре, прещо да отидем в холма. Аз отивам в холма. Чакай малко. Да сложа сърче един айрон. Не съм тук. Идвай да го завършим на фермата. Не се вижда лицето. Чакай малко сега. Сидове. Тук. Хайде, ела. Елат. Не, ела, аз знам как ще го завършим. Ти ще слагаш такова ли, бе, ендърче? Не, бе, портал към мен. Да, бе. То няма да стига да чака малко. Ти как ще го създадеш, то как се създаваш? Аз знам. Човек, клипа е на 9-та минута. Да, хора, това беше от нас. Абонирайте се. Да, хора! Чао!